Здравейте и добре дошли отново в последният модул от програмата Ни имам план. Нека преди да продължим с последният модул, да направим кратка рекапитулация какво се случи в предишния. Какво научих за себе си от модул 11? Как работи мозъкът ни? Всъщност разбрахме, че нашият мозък ни предпазва да оцелееме и търси начини всякакви да спести енергия. И също така не обича промяната, а обича сигурността. След това разбрахме как да си създадем полезни навици. Всъщност това става чрез непрекъсната повторяемост и четирите последователни неща, които са сигнал, желание, реакция и награда. Като разбрахме, че полезните навици работят в наша полза дългосрочно, а вредните ни създават проблеми тихо и постепенно. След това видяхме кривата на навиците и всъщност видяхме как полезните навици при тях няма моментално удовлетворение и моментална положителна промяна, а вредните навици имат моментално удовлетворение но в тях липсва отрицателната промяна. И всъщност, ако си спомняте кривата, разликата става растежът, независимо дали е към полезните навици или към вредните, е експоненциален, като сложната лихва и всъщност, независимо дали навикът ни е вреден или полезен, той прави дебели връзки в мозъка и колкото повече го повтаряме, толкова по-дебели връзки прави в мозъка и всъщност те са много, много трудно разрушими. И другото, което успяхме да направим в модул 11 е да разберем как реално се създава система и това всъщност е нашата рутина. Най-важните за мен неща ги правя заедно, правя ги последователно и обикновено по едно и също време, така че да може да използвам положителните страни на мозъка си, който обича всичко да автоматизира, така че а, той да ми помогне да автоматизирам този процес на всичко, което искам положително да ми се случи и да го направя своя рутина дългосрочно. Така, продължаваме нататък с последният модул 12, който се нарича Моят план Б. Всъщност това е, днес ще си отговорим на въпроса какво да направя, ако нещата не вървят по план. Намираме се в последния месец от програмата и колкото и да ви е странно, план Б, което днес ще правиме, също е част от системата ни и днес ще разберем защо. Последният модул, както казах, е план Б. Предстои ни да се разделим след този модул, но много се радвам, че имам възможността да бъда с вас тези 12 седмици. И нека да видим всъщност какво ще правим днес. Това, което ще правим днес, ще си отговорим на въпроса защо изобщо имам нужда от втори план. Моя план всъщност, нали, заради това го правих, структурирах, той няма ли да се изпълни. Също така ще разберем в кои ситуации реално е нужно да имам план Б, защото може да има такива, в които не е нужно. След това ще изградим нашият собствен план Б, който да използваме при непредвидени ситуации. И също така ще ви разкажа малко повече за закона за баланса. Полезният навик, който ще развиваме в този модул е гъвкавост, защото той ни трябва, дългосрочно ни трябва, още повече когато правиме, а, когато нещо се обърка, гъвкавостта е това, което ни кара много бързо да се върнем обратно в релсите. И така, ние сме си направили нашия план, до тук 11 модула. Направихме си нашия план. Разписали сме стъпки, как да постигнем целта си. Имаме стъпка 1, 2, 3. Например, решила съм да спортувам. Решила съм, че ще спортувам в фитнеса всеки понеделник, сряда и петък от 5 до 6 часа. И започвам. Ходя първата седмица, понеделник, сряда и петък. Ходя втората седмица. И на третата седмица какво става? Планът се обърква.
Може да се разболее детето, може фитнеса да затвори заради COVID или каквато и да е друга ситуация, която на мен не ми позволява аз да стигна до въпросния фитнес. И тук въпросът е, аз ще се откажа ли от целта си да спортувам редовно или и ще си намеря извинение, за да спра да спортувам изобщо, или чрез гъвкавост ще успея да се пренастроя според ситуацията, която се е създала. Връщаме се обратно на нашето място днес, на нашата цел и на плана. Ние сме си направили нашия план, обаче той всъщност а, това, което сме направили като план е линеарен. Но в животът не стават така нещата. Животът всъщност изобщо не е линеарен, не върват по този начин в гладка линия нагоре. Заради това, което ще се случи, когато ние си поставиме цел, е ето това. Ще се клатушкаме напред-назад. Въпросът е в дългосрочен план ние да постигнем целта си. Всъщност, точно заради това ни трябва план Б. Защото план Б идва в тази точка, когато аз започвам да се отклонявам от постигането на правата линия, която е най-бързо да си постигна целта. И аз трябва чрез този план Б отново да се опитам да се доближа до постигането на целта си. Започвам отново, ето, доближавам се. Тук отново започвам да бягам от план Б, даже се връщам назад. Тогава отново имам нужда план Б, който да ме върне възможно най-близо, за да започна аз да изпълнявам, за да продължа да изпълнявам стъпките за постигане на целта си. Ето тук започвам много да се отклонявам. План Б отново ми идва на помощ, за да мога да се върна. Тук се е създала някаква ситуация, дали зависи от мен, дали не зависи от мен. Сега ще говорим за това нещо. Тук също започвам да бягам от целта си и тук отново имам нужда от план Б, за да мога да се върна и в крайна сметка аз да постигна целта си. И всъщност нашият план Б са крайните точки, защото никога, никога, никога няма да постигнем по този начин нашата цел. План Б е за да можем да се връщаме отново по пътя към постигането на целите ни. Така, както Наполеон Хил казва, успешните хора всъщност не са тези, които никога не падат, а тези, които винаги намират нов начин да продължат. Новият начин е нашата гъвкавост и какво правиме при ситуации, които не се получават спрямо това, което сме планирали. Ето го и нашия план Б. Нека да видим какво е определението първо за него. План Б, това е предварително обмислена алтернатива, която ни помага да останем във вярната посока, когато обстоятелствата се променят или нещата не вървят по правилния начин. Нека го повторя отново. Предварително обмислена алтернатива, която ни помага да останем във вярната посока, когато, не ако, обстоятелствата се променят или нещата не вървят по първоначалния план. Всъщност това не е отстъпление, а това е стратегия за гъвкавост, за зрялост и за устойчивост. Защото животът е непредсказуем, но ние можем да избираме как да реагираме на това, което се случва непрекъснато в него. Защо изобщо имам нужда от план Б? Алтернативният ни план ни трябва, защото, както казахме, живота изобщо не е статичен, а той е динамичен. Не се случват нещата, както се случват на хартия планирани, а винаги се случва нещо ново, нещо, което не сме се сетили, нещо, което не зависи изобщо от нас, зависи от външни хора и от обстоятелства. Така че животът не е статичен. Също така, алтернативен план ни е нужен, защото той ни дава спокойствие. Спокойствие на мозъка, както казах малко по-рано. Нашият мозък обича предвидимост, целта му е да ни предпази, за да оцелеем. Така че, когато имаме алтернатива, мозъкът ни се успокоява. План Б е нужен и защото провалът не е провал, ако имаш стратегия. Ако нямаш стратегия и нещо се случи, ти се проваляш, това е провал. Но ако знаеш, че ако се случи това нещо и ти се провалиш,
имаш опция, която да продължиш напред, тогава това всъщност не е провал. И истинската продуктивност не е в изпълнение на нещата 100%, както говорихме и в предишните модули, а е в умението да се адаптираме с лекота, да ни е лесно, да можем да се адаптираме при всякакви промени, така че да постигаме дългосрочно целите си. В кои ситуации планът може да се обърка? Краткият отговор е във всички и е сигурно, че ще се обърка. Нека сега обаче да разгледаме ситуациите, в които наистина може планът ни да се обърка и тогава да имаме нужда от альтернатива. Това са лични ситуации, семейни ситуации, работни ситуации и външни ситуации. И сега ще разгледаме всяка ситуация по-отделно и какво всъщност може да се случи. Личните ситуации са свързани с физическото, емоционалното или психичното ни състояние. Те са свързани с нас, зависят от нас. Това, което може да се случи, е да загубиме мотивация, да се преуморим или да изпаднеме в бърнаут. Също така можем да спрем да бъдем концентрирани, да започнем да се разсейваме, изобщо да не си спазваме нещата, които сме решили, че ще спазваме. Могат да започнат да ни възникват тревожност и съмнение в себе си, страхове различни. Това пак е лична ситуация, която трябва да знаем как да преодолеем, ако се случи. Може да се разболеем или да сме по някакъв друг начин физически неразположени. Може с времето да се променят нашите ценности и приоритети. И това е окей. Стига да го отчетем и да го разберем. И тогава, ако аз, например, в момента съм бременна, за мен е детето, става много по-голям приоритет от това да спортувам в фитнеса 3 дена. И това е окей. Не е нужно аз да изпитвам вина от това нещо. Също така може да започна да отлагам. Много често повтаряща се ситуация, която може да се случи, недостатъчна самодисциплина и отлагаме неща, които трябва да свършиме. Тогава аз трябва да знам как да се върна отново в релси. Мога да изпитвам перфекционизъм и да искам всичко да е толкова прекрасно и перфектно подредено и всъщност това да блокира абсолютно всяко мое действие. И аз трябва да знам какъв е механизма, по който аз мога да създавам и да продължавам да действам въпреки това, че съм перфекционист. Нека да видим сега в семейните ситуации какво може да се случи. Те обикновено са свързани с хората около нас и техните нужди. Тук в семейни ситуации ще сложа и ситуациите, които се случват с по-близките ни хора, тъй като това са хора, за които ни пука, за които се интересуваме и искаме да им помогнем те да не страдат и да им бъдем полезни. Какви ситуации могат да възникнат? Най-често болно дете или някой от възрастните се разболее около нас, близките. Може да възникнат конфликти в семейството, които ние трябва да знаем какъв е нашият план Б, за да потушим. Могат да възникнат неочаквани ангажименти от дома. Тоест, ние имаме житейски роли обикновено, за които говорихме в предишните модули. Изведнъж да възникне още някоя наша житейска роля, която ние също трябва да можем да работиме върху нея. Липса на подкрепа или разбиране от партньор. Това също е доста често срещана семейна ситуация, която трябва да знаем предварително как да можем да отработим. Спешни нужди на близък човек, такива, които изобщо не са планирани, нещо по-спешно си скача, ние трябва да можем да реагираме. Разместване на семейният график и последното загуба на близък човек. Това са все ситуации семейни, които са свързани с хората около нас и могат да променят нашият план. В работата. Работни ситуации. Това са ситуации свързани с работните ни условия и обстоятелства, с шефове, колеги, срокове, проекти. Какво може да възникне като ситуация в нашата работа?
Може да има забавяне или промяна на някои от проектите, по които работим. Това ще ни наложи да променим плановете си. Може да има промяна в изискванията, дали от шеф, дали от клиент, дали от партньор. Може да възникнат технически проблеми с някои от програмите ни, с интернет, с софтуер, с доставките. Може да възникнат неочаквани задачи или извънредна работа, която допълнително да рефлектира върху нас. Могат да възникнат финансови трудности в фирмата ни, независимо дали е наша или работим за друг, или липса на някакви други ресурси. Можем да имаме проблеми с колеги, с служител, с шеф, с доставчик, външна фирма. Можем да имаме неуспешна кампания, маркетингова кампания, стратегия, продажбена кампания. Това също ще промени нашите планове. Също така, можем да напуснем работа. Могат да ни съкратят, могат да ни уволнят, могат и да ни повишат. Повишението също идва ако не е очаквано, ако не сте го планирали това повишение, то идва допълнително с какво ще стане, ако ме повишат. Също така, ако бизнесът е ваш, може бизнесът ви да фалира. Така че това са все ситуации работни, в които ние трябва да имаме план Б. И последно съм добавила външните ситуации. Това са непредвидими ситуации, които са извън нашия контрол, често са внезапни и мащабни. Това са всичките политически промени, нестабилност в държавата, всички икономически кризи, всичко друго, което се върти около икономиката на държавата, инфлация, хиперинфлация, нови данъци, промяна на ДДС-то и така нататък. Също така външна ситуация може да възникне природно бедствие, дали земетресение, дали наводнение, дали буря. Ние също трябва да бъдем подготвени за това. Пандемии, епидемии, както беше при COVID. И много бързо трябва да си направим план Б, така че да може всичките тези пандемии да не ни влияят директно и много рязко. Може също така да възникне война, конфликти. Дори това да не са близки до България държави. Това може да са и други държави, стига по-далечни, които ни влияят върху нас. Могат да възникнат проблеми с доставки, транспорт, международните отношения, ако се влушат. Това също рефлектира като външна ситуация върху нас. Може да има кризи с вода, както 90-те години водата беше почасово, се пускаше. Може да има криза с тока, криза с интернет, както се случи в Испания с тока наскоро. Могат да блокират социални мрежи или платформи, които са ни нужни на нас, пряко или за работата ни. Това пак са неща, които ни влияят на нашите планове. И какво правим, когато нещо се обърка? Общо взето, ние хората често чакаме да се случат лоши неща и чак тогава реагираме, ако се случат лоши неща. И изобщо не смееме и да си помислиме за тях, за да не дай да мислиш за това, защото така го предизвикваш и може да се случи. Но лошите неща, да не кажа винаги, често се случват. Но ако имаме втори план, тогава ние имаме свободата, предвидимостта и спокойствието, че можем да реагираме в каквато и да е новосъздадена, непланирана ситуация. И всъщност какво правим, когато нещо се обърка? Първото и най-важно нещо, което трябва да направим, е да направим пауза, а не паника. Тоест, осъзнато осъзнато да разберем какво се е случило, както примерно беше в COVID, много хора изпаднаха когато ни затвориха, много хора изпаднаха в паника, чакахме да свърши света, какво ще стане, всички ще умрем от епидемията и така нататък. А всъщност с осъзнатост можем да видим цялата ситуация, да видим какво наистина се случи, какво се е объркало, за да знаеме какво да направим по-нататък. Гледаме след това
правиме си преглед какво не работи. Всъщност какво се е променило. Дали е дошла епидемия, дали нямаме време заради това, което се е объркало, дали сме разконцентрирани, дали вече нямаме ресурси, да речем финансови, дали нямаме работа, дали нямаме подкрепа. И всъщност ние осъзнато трябва да разберем какво се е променило и какво не работи. След това трябва да пренаредим нещата. Какво мога аз да изместя, да делегирам, да премахна или да направя по-просто? И четвъртата стъпка е да направя една минимална победа. Тоест, аз трябва да определя коя е най-малката, но значима стъпка, която мога да направя днес в тези обстоятелства. Колкото и да са лоши, детето ми е болно, станали са някакви, аз съм болна, други непредвидени неща. Кое е едно единствено нещо, което аз, дори да е малко, мога да направя днес, така че дори най-малката стъпчица към продължаване на целите ми да направя днес. Например, ако детето ми е болно, аз вместо да отида в фитнеса, мога да си кажа, окей, ще тренирам с уреди в къщи или без уреди, докато детето спи. Защото то най-вероятно, когато е болно, ще има нужда от повече почивка и ние просто докато то спи около леглото, можем да правиме тренировки и стига това нещо да ни е целта и да ни е важно и да сме си го поставили за цел. Така че без извинения, аз днес най-малкото, което мога да направя е в тази ситуация, при тези обстоятелства, това да тренирам с каквото мога, когато мога, но да си го отбележа като изпълнена задача в плана за деня. И всъщност тези 4 стъпки, това е гъвкавостта. Когато нещо се обърка, правиме пауза, осъзнато се замисляме какво е станало, преглеждаме какво вече не работи, правим си пренареждане, дали на плана, дали на програмата, дали на приоритетите и след това правиме единичната най-малка победа, която все пак да ни държи там, където искаме да стигнем. И сега с вас заедно ще направим план Б. Моят план Б се състои от 3 стъпки. Първо е сценарий. Сценарият е ако. Например, ако детето ми е болно и не мога да работя както обикновено, това е първа стъпка. Втора стъпка е реакцията ни. Продължаваме изречението. Тогава ще се фокусирам само върху една най-важна задача и ще я направя вечер или докато спи. И третата част от моя план Б е да си отговориме на въпроса защо. Защо това е по-важно? За да затворя цялото изречение, го казвам отново. Ако детето ми е болно и не мога да работя както обикновено, ще се фокусирам само върху една най-важна задача и ще я направя вечер или докато спи, защото здравето на детето е по-важно от моята работа. Здравето на детето в момента е по-важно от моята работа. Така и това е всъщност нашата схема, с която ще съставяме план Б днес, е това. Ако еди какво си, тогава еди какво си, защото еди какво си. Нашият мозък не трябва да му казваме само ако еди какво си ще стане, ще направи еди какво си, защото той непрекъснато има нужда, за да го направи, ние да му отговориме да си отговориме на въпроса защо. Защо това ми е важно? Когато имам аз защото, тогава мога да обясня на мозъка си, че наистина това нещо е много важно за мен и той се успокоява и вижда логиката в това, което правим, защото иначе се опитва да ни предпази да оцелеем, както казахме. И това всъщност е и шаблона, който днес ще попълваме. Имате шаблон от 4 страници в различните ситуации, лични, семейни, работни и външни сценарии. И тук
идеята е да се замислите къде се намирате в момента, къде са, как вървите към вашите цели, какъв е плана ви и пречи ли ви нещо да ги постигате. Тоест нещо, което не зависи от вас, нещо, което ви обърква плановете. Така че помисли си какво би станало ако. Пример, ако не работиш, ако фалираш, ако утре стане земетресение, ако стане война, ако трябва да влезеш в болница. И всичките тези примери не си ги давай, защото очакваш да стане лошо нещо в живота ти и да докараш лошите неща, ами а, просто за да можеш да знаеш, че имаш план Б, това дава спокойствие на мозъка. Пишеме ги по същият начин с изречението, което казахме преди малко. Ако утре вляза в болница, тогава ще използвам услугите на детегледачка, която да гледа детето ми, защото ми е важно да има някой, който да се грижи за него. Това е такъв пример, който мога да ви дам. Ето друг личен пример в момента. Аз сега започвам нов бизнес, който не съм правила до сега, този с слайма, който ви казах. И освен план А, който съм си разписала какво ще стане, нали, реален сценарий според мен, тъй като не съм го започнала още, какво ще стане, нали, естествено аз като започвайки бизнес гледам нещата положително нататък, но освен план А, ще си направя и план Б, за да имам предвидими сценарии какво ще направя ако. Примерно, ако доставчика ми на материали спре да работи с мен и ми каже повече няма да ти давам материали, аз трябва да помисля за опция за това нещо. Ако сметките, които съм направила за месец, не са такива, какво друго ще направя? Ако цената, която съм сложила на слайма, примерно на тази цена не се продава, какво ще направя? И по същия начин ще си попълня тази таблица за работните ситуации, ако цената е висока, тогава ще направя примерно промоции, защото ми е важно да продавам слайм. Примерно. Ето това е ситуация, която примерно аз бих си разписала. Така че помисли за себе си в личните, семейните, работните и външните сценарии, разпиши си какво може да се случи и съответно как да се подготвиш за него. Да, няма как да се подготвиме за земетресение, нали, никой не знае кога ще стане, но това, което примерно можеш да направиш когато има земетресение, слагаш си държиш си в една НССР или чанта, всичките, да речем, документи на едно място и пари с тях. И са на място, което много бързо, да речем, можеш да вземеш. Т.е. говоря за пари в брой. Така че в момента, в който стане едно земетресение и примерно, да речем, палатка, нали, и тези неща стоят някъде близо до входната врата в една чанта. И не дай си Боже да стане земетресение, ти знаеш, че не е нужно те първа да почваш да ровиш по чантите си, да търсиш документи, да търсиш ключове, ама къде ще ходим, какво ще правим. Взимаш си чанта, която си подготвила, дай Боже никога да не се налага да се подготвя и и си я оставаш за такива ситуации. Или, примерно, ситуации, в които излизате с децата на разходка навън. Какво може да се случи на разходка навън или на море? Аз имам един НССР, който е ярко-оранжев, има такъв неоново-оранжев и се вижда от километри. И в него съм сложила нещата, които са от първа необходимост, като мазила против охапване, противоалергични хапчета, бинтове и така нататък, такава аптечка за първа помощ. И в момента, в който излизаме някъде с децата ми, то е малко, но винаги го нося със себе си и знам, че каквото и да стане, някой да падне, някой да се удари, вътре има реванол и всичко останало, което са пчела, каквото и да ги охапе, аз мога да реагирам винаги. И това е моят план Б за
да предпазят децата си, така че да са здрави. Тоест, ето ти някои варианти, които ти давам за план Б, да помислиш за твоят шаблон. Продължаваме нататък. Сега, понякога нещата се объркват към по-добро. И всъщност ние от нещата, които са ни се случили лоши, можем да намерим, поглеждайки, връщайки назад лентата, можем да намерим добри неща, които са се случили във времето. И знаете, такива неща се случват, за тях се правят сценарии за филми. Например, блъскате кола, хоспитализирате и там се влюбваш в бъдещата ти половинка, примерно е медицинска сестра. И това не са филми това не са сценарии измислени, това са реални ситуации. Втора ситуация. Разделяш се с гаджето си, а след 2 седмици се събираш с голямата си детска любов и създавате семейство. Това отново не е ситуация от филм. Това буквално е реалната ми ситуация с моят мъж вече от 14 години. Така че живота изпраща такива непредвидими неща, които изобщо ние не сме ги планирали. Още една ситуация, която също е от реалния живот, съм я взела от позната. Години наред правиш опити за дете с мъжа си, но в един момент се разделяте, защото не става, намираш си следващият мъж и забременяваш, ама на същата секунда. Нали? И той, мъжът, следващия, е много по-добър от предишния. Тоест, а, Вселената си знае работата, нали? Знае защо не се получават някои неща. Още един последен пример ще ви дам. Примерно мечтата ти е да отидеш на почивка в Барселона, събираш пари за там, искаш да отидеш 1 седмица да прекараш там, защото не си виждал Барселона. Но в същия момент те канят за 1 месец да отидеш на гости в Канада, където всичко ти е безплатно, ще ти платят и а, самолетния билет. И всъщност ти вместо да си затвориш очите и да имаш тунелно виждане, как ти се променя мирогледа и си казваш, ето не се получи в Барселона, но за сметка на това ме е очаквало нещо много по-добро и отиваш на гости в Канада. И когато се случи всъщност нещо лошо, искам да ти разкажа да ти напомня по-скоро, защото знам, че го знаеш, за закона за баланса. Всъщност, закона за Инь и Ян гласи, че всичко съдържа своето противоположно. Тоест, в лошото има добро, в доброто има лошо и нищо не продължава вечно. И нито лошото продължава вечно, нито доброто продължава вечно. И всъщност думичката лошо е само нашето възприятие за нещата. Така че, когато ти се случи нещо лошо, бъди подготвена и очаквай нещо добро след него. Винаги след това идва нещо добро. Очаквай го и дори се радвай на лошите неща, както говорих в един от предишните модули. Аз самата правя така. И си казвай какво ли хубаво ще ми се случи, защото няма как да останеш в лошото. След лошото винаги идват хубави неща. И това е закон, така че законите, както се знае, не ги подлагаме на съмнение. Защото Бог или както искаш го наречи нещото, в което вярваш, никога не казва не. Той всъщност казва или да, или не сега, или имам нещо по-добро за теб. Така че с тази вяра винаги ще знаем, че това, което не ни се получава, има някакъв по-дълбок смисъл за него, защо не се получава. И тук те предизвиквам, ако не вярваш, да започнеш да се доверяваш, че има нещо по-голямо от теб. Нещо, което ти помага и нещо, което дори да не ти се получават нещата, те води към пътя ти, там където трябва да бъдеш и трябва да стигнеш. И да, от една страна ти казвам, че постигането на целите ти зависи от теб и от твоите действия, но от друга страна ти казвам, че не зависи само от теб, а и че има нещо, независимо дали ще го наречеш Господ, Вселена или в каквото друго вярваш, всеки човек вярва в различно нещо, но плановете и
и Вселената, когато се срещнат, тогава всъщност става истинската магия. Аз самата допреди 4-5 години изобщо не вярвах в Господ и разчитах само на себе си, разчитах на своите усилия, контролирах абсолютно всичко, всичко трябваше да зависи от мен. И уж всичко беше добре, нещата се получаваха, обаче нещо непрекъснато все ми липсваше. И тогава осъзнах, всъщност по трудния начин, че ми е липсвала вярата. Защото когато имаш вяра, ти всъщност не си сам. И тук не искам да те насърчавам и да те бутам към определена религия. Това изобщо не ми е целта. Тук по-скоро искам да ти кажа, че когато се довериш, че има нещо, което ти помага в живота, независимо какво е, даже може да не го определяш, може да вярваш в небето, примерно. Тогава не си сам, тогава започваш да се доверяваш, започваш да пускаш и да живееш по-леко и с радост. И започваш да вярваш и започват да ти се случват много хубави неща. Така че предизвиквам те, опитай се, дори да не вярваш, довери се на нещо по-голямо от теб. Повярвай, че има някаква сила и нещо, което ти помага, защото това ще донесе много повече лекота и радост в живота ти. Така, сега продължаваме напред с седмичните задачи, които имаш тази седмица. Направи си план по шаблона за лични, семейни, работни и външни ситуации. Разпиши си плана, помисли си, може да е имало ситуации, които изобщо някой да сте минавали през ума, някой изобщо да не си се сещала, но се замисли за всяка от четирите вида ситуации какво може да се случи, ако не вървиш по план. Примерно, аз искам да тренирам 3 пъти в седмицата, понеделник, сряда и петък в фитнеса. Какво ще се случи, ако детето ми е болно? Какво ще се случи, ако е почивен ден, фитнеса е затворен в понеделник, примерно? Какво ще се случи, ако си щупя кръка? как, какво ще се случи ако и така по този начин, за да можеш да имаш различни перспективи, какво може да се обърка и не дай си Боже да се обърка, да знаеш какво да правиш. Следващата задача, както говорих допреди малко, повярвай в нещо по-голямо от теб. Не е нужно да го формулираш какво е, просто пускаш, чувстваш се по-лека и вярваш, че има нещо, което ти помага в живота. И третото нещо е да се замислиш живота си назад, какви всъщност лоши ситуации в миналото ти, които си смятала и си сложила с етикет лоши, са довели до хубави последствия. Така реално ще разбереш, че лошото и доброто просто следват едно след друго и всяко лошо нещо, което ни се случи, води дългосрочно нещо добро в живота ни след това. Крайният срок е следващата сряда, а сега добавяме и последния навик, който е към програмата Имам план, който е именно навикът гъвкавост. Освен всички останали навици, които си правим до момента, новият ни навик е да си съставяме изречението в различните ни сфери, ако, тогава, защото. За този навик няма на определено време от деня или определена продължителност. Всъщност това е нашият начин на мислене. Трябва да се превърне в нашият начин на мислене. Използвай го при взимане на всяко решение. Примерно, решаваш, че планът ти ще е такъв и си правиш план Б. Добре, ако се обърка еди какво ще правя? Ако тази ситуация дойде, какво ще правя с плана, който току-що направих? И това ще ти позволи да си гъвкава и да можеш да реагираш във всяка ситуация, която ще се случи в живота ти. И всъщност гъвкавите хора не се чупят, а те се огъват и после се изправят отново, както казва Ан Ламот. Така че ние не трябва да се чупиме, трябва да можем просто да се огънем и да се изправим отново. Казвайки това, искам да ти благодаря, че бяхме заедно в този модул. Благодаря ти, че беше с мен в програмата Имам план. И вярвам, че заедно изминахме пътя от неяснота и объркване към осъзнаване и към яснота. Чрез намиране на себе си, ценностите ти, чрез създаване на цели, чрез създаване на план,
чрез изграждането на система, която да ти служи постоянно. За мен беше чест да бъда с теб. Във Viber групата тя остава активна. Можеш да задаваш въпросите си, всички въпроси, които ти изникнат. След програмата аз ще бъда на линия за теб там, така че всичко, което ти изникне допълнително във времето, усещаш се нещо, което не е зададено, заповядай, там ще съм. До тогава пожелавам ти много постигнати цели и до нови срещи. Чао, чао!